реакциите на обществото показват, че ние не сме загубили човешкото у себе си, но както казваш ти, 33 години по-късно ние от надежда отиваме към гняв. Това регресия в обществото, как да си го обясним? Не, това е вече бесилието ни. Това е общото ни бесилие и това е отражение на генералното нежелание на държавните структури, овластени с това да ни пазят и да ни гарантират целостта и живота, всъщност да правят именно това. И този случай в Поморие е нещо, което от което всички трябва също ужасно много да ни е срам. Защото човекът, който го е направил, аз получих стотици лични съобщения на месенджер. Писа ми включително и човек, когото въпросният спасител е заплашил с пистолет. Заплашил го е с заредено оръжие. И в момента се води прокурорска преписка и по този въпрос. Опитът някой да се направи, че не е разбрал, че не е чул, че не е видял, че не става дума за страховита агресия, е още по-страшен. И още по-ужасното е, че това като опит дойде от институцията, която е овластена да пази. Според мен още по-ужасното е, че в първия случай с Стара Загора действията дойдоха един месец след като се е случило това ужасно престъпление. Тук в Поморие става дума за седмица по-късно. Защо има такава обществена реакция, че те да си свършат работа? Поморие изобщо се случи по една много... За пореден път поради някаква случайност. Съпругата на пребития французин познавам още от дете. Просто защото нейните родители бяха най-близките приятели на покойния ми баща. Ако тя не ме познаваше, никой никога нямаше да е научил за този случай. И прокуратурата и съда нямаше да отворят в неделя. Нали така? Така. За въпросното момиче отново някой успява да направи, да предизвика внимание в мрежите и оттам тръгва всичко. Ами в такъв случай може би можем вече да кажем, че гражданското общество е намерило своят инструмент да задължава безхаберни, некадърни, неспособни, неработещи, мързеливи, безполезни хора. Да разберат, че вече няма как. Добре, вече няма накъде. Но принципал на тези, които взимат под наем плажовете, е Министерство на туризма. От 3 дни върви тая буря с прибития французин. Нещо да са казали? Тъй като вече директно е насочен сигнал и към тях, се очаква, че до няколко дни ще успеят и те да реагират. Едва когато всички институции, на мига когато се случи нещо, започнат да заемат позиция и да действат по правилния начин, гражданското общество ще започне да бъде гражданско общество, защото ще знае, че гласът му не зависи само от това да попадне на правилния журналист. До такава степен разрухата при нас е факт, че е на това хвърчащо лище. Вчера извадих колко са убитите на пътя. Само за този месец те са над 50 човека. Над 50 човека! Сега, последно 18-годишен с супер мощна кола, блъска се челно в семейство с едно дете. Той е загинал, още един тежко ранен. Тези невинни хора, които са били в кола.